И да отбележим една годишнина. На 9 декември Стефан Данаилов щеше да навърши 80 години. Да, и в негова памет от днес до петък ще ви срещаме с негови студенти, които ще си спомнят за мастера с любов. С негови състуденти всъщност. Да. А сега започваме с среща с звездата от филма Бялата стая и театър Българска армия Елена Райнова. Тя ще ни разкаже за харизмата на Ламбо още от младежките му години и за последната си среща с него. Актрисата Елена Райнова завинаги ще носи спомена за любимия си приятел и колега Стефан Данаилов. Двамата се запознават в Натвис, където са приети в класа на професор Сърчаджиев и Методи Андонов. Оказват се силен клас, от който излизат едни от най-популярните български актьори, като Катя Паскалева, Меглена Караламбова, Стефан Мавродиев, Марин Янев и други. През 60-те и 70-те години Елена е кинозвезда с запомнящи се роли във филми като Бялата стая. Тя заедно с Ламбо е разпределена в Пловдивския театър. Впечатлението е едно прекрасно момче. И след това вече в един клас бяхме. След това бяхме заедно в Пловдив разпределени. Като в Витис искам да кажа, че всъщност започнахме той, Мавродиев, Мавро, Милен Пенев и аз. Да, четирима ли станахме. Първите хонорари, които си изкарахме, някаква учителка се свърза с мен, не помня вече откъде и как, по какъв повод, не съм имала дете тогава, от детска градина. Даде ни една пиеска и за тържествата за Нова година, тогава Коледа, така тайно я празнувахме, за Нова година в няколко детски градини да изпълним, значи Мавродиев беше Кихлю, Джуджето Кихлю беше Мавродиев, да. Ламбо беше заек, облечен точно костюм на заек, тук минаваше ушите. Милен Пенев, Бог да го прости, него беше Дядо Мраз тогава. Аз бях Снежанка. И това беше там пиеска някаква, раздавахме подаръци на децата. Хонорара ни беше цели 5 лева. Което ние бяхме толкова щастливи. Това наистина бяха пари, с които ние си изкарвахме новата година прекрасно. Защото в 4-5 градини, там 25 до 30 лева взимаме. Толкова ние сме поскачали от радост за тия пари. 5 лева хонорар. Кой ти ги дава? Фалбена как си партнирахте? И Фалбена, за съжаление, той там малка ни беше сцената, нали, Нявол и Куцар играеха, Васил Михайлов и Пепи Гюров, но една педа над земята. Просто до ден днешен го помнят него в Синебирски. Изключителен беше, пак с всичкото това, което може да се каже за него, вълнение до последно близане на устата. Той имаше, като се притесни много, почваше да си ближа устата, такъв един. Буквално така като дете се лококорваше в ужас ми сега. Изключително на Ламбето посочен. Той е посочен. Не е така. Абе там, един добър актьор. Отличен актьор. Той е наистина посочен. Промени ли го успеха през годините? Той не е човек, който тези неща му влияеха. На по... Нищо да кажа, бездарни, по-така, не така широко скроени, както беше той. Той, неговата кройка, не може да се вмести никъде. В никакъв случай. Пътувахме с едно представление, мисля, че на празните усилия на любовта на Шекспир, така доста турнета имахме. И малко беше поутихнало от километрите, защото него насякъде го чакаха. В хотела, цветя, деца, по-млади, по-възрастни. И всеки носи някаква бутилка, уискита, такова. И на едно от турнетата, како Еленке, викам, какво бе, лабе? Абе, вика, нещо пада работата. Защо, какво пада? Ми вика, посрещаха ме с уиски, с разни скъпи питиета. Сега вика, остава долу на рецепцията, някой коняк, така, но той е на... Това вика, говори, че вече и популярността, и харесва.
Няма такова нещо за Стефани. И наистина беше така, че толкова го обичаха хората, толкова. И той никога не се е държал високомерно, така аз съм еди кой си. Прекрасен Ламбето. Последната ни среща беше на април месец, на 24-ти на Мария, 5 години от смъртта й. Беше поканил само жени от тях. Даже за първи път в църква не беше, беше извикал свещеник в къщи. Никак не ми хареса тогава. Имаше един такъв блуждаещ поглед, аз даже като се прибрах и казах, не ми харесва с теб. Нещо опита се да... Тогава видях, че много особен човек беше той. Той 2 години кашляше, лошо кашляше. Абе, Стефане, толкова приятели лекари имаш. Видя ли те някой да ти видят, тук да снимка да ти направят? Никой не ме е видял, какво да ми гледат. Ма викам, обади се, бе, нека да видят. Много го мъчеше, жестока кашлица. А той вече имало нещо, почвало е, може би е било в началото. И викам, защо да не се обадиш? Не ми е удобно. Това той да го каже. Той се обаждаше за всеки на улицата да го срещне човек и да каже, намери ми лекар веднага, веднага. Разбира се, и Мария там страшно помагаше, защото той беше и по-зе. Мария просто му беше така и за нея ми е толкова мъчно, защото не мога да ги отделя двамата, наистина не мога. Не мога да го приема, че се е случило все още и липсва ми, страшно много ми липсва. Да. Като си представя тук на тази сцена, Боже, колко млади и луди бяхме. Луди, ама точно луди, луди. Всички един до един. Сега се ядосвам малко. Така някои, не мога да кажа момичета, женички, жени. На него в гръб се мъчат да правят някаква реклама да си правят. Било и не било, приказват. Това е, че щипнал някоя, че такова. Такива едни сценарии вече почват да пишат, едва ли не. Защо не го правиха това, когато беше жив? Сега нито може да обясни нещо, нито може да се защити, нито може да каже верно оде или не. В тая бил влюбен, в оная, с това не... Знаят се любовите на Стефан. Те не са тези, които сега се изкарват, ама буквално. Просто отвратително. Много ме е досвет и наистина. Престанете, момичета, защото първо не е истина това, което говорите. И това, че него го няма за да каже как и какво е, е изключително некоректно и ужасно нечистоплътно. Да престанат. Просто да престанат ни е така. Как ще го запомниш, Елена? Като един много щедър човек, прощаващ, което е много важно. Той прости на много хора. И щедър, разбира се, защото вече не говоря за качествата му като актьор, като преподавател. Такива актьори подготви просто всичко сега във всички театри. Неговите студенти са в момента на върха. Само едно нещо искам да кажа. Последно сигурно няма време за неговата щедрост. Абе, всичко най-хубаво мога да кажа за него и че толкова много ми липсва и все повече. Някак в началото още така си зашеметен, но колкото повече изтрезнява човек, толкова си дава сметка, че го няма. Няма и точно такъв няма.